Моля да те пусна някъде отвътре. Окей. Окей, тук ще направих нещо странно. Добре, постоянно нещо левитираш. Защо подявай да стоиш тука? И чакаш. Джалопи, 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 джалопи. Точно така, време за джалопи. Дами и господа, здравейте и добре дошли в тази невероятна игричка с Трабант. Предният епизод, който беше първи епизод на тази игра, просто размазахте всичко, просто имаше невероятен рейтинг и под вас се рече тази игра ви е харесала. А и на мен, честно казано, изключително много ми хареса. Просто играта е нещо различно. Нека директно да се пуснем в приключението и да видим какво ще стане този път. За малко ще я да направя една глупост. Ще я да пусна нова игра. Това ще да бъде много жалко. Всичко трябва да се минава отново. Добре, че на време се усетих, защото иначе ще да стане много лошо. Да трябва да минавам всичко отново. Просто ще да бъде много жалко. Да, сега, нека да се пуснем директно обратно в приключението ни с нашия Трабант. Окей, ето ни обратно. Надявам се този път всичко да е наред, всичко да се е запазило. Това е нашето легло, мисля, че всичко е така, както ние го оставихме. И тук всички чаркове са заредени отново, както виждаме. Оу! Всъщност не. Последния епизод нахвърлях всички тези кутии, които намерих по пътя. И ги наслагах по тези рафтове по някакъв много странен начин. Та те са изчезнали. Окей. Това е лошо. Нашия приятел вече не е яхнал този стълб, което е добре. Нашия Трабант е тук на неговото си място и всичко е наред по него. Добре. Сега, няма да повтарям грешката си като в първи епизод. Мамка, защо мишката ми е толкова настрани по дяволите? What? Какво се случва? Странни работи се случват. Вижте къде отстрани ми стои мишката. Окей, това е странно. Добре, кофта всъщност няма да ни трябва, но инструментите ще ни трябва, така че те отиват директно в багажника. Окей, инструментите отиват в багажника, просто е изключено да тръгнем без тях. И, опа, не мога да се държа, просто постоянно трябва да се кляка. Ага. Сега, друго нещо, което си мислях да взема са всички течности, гориво, масло, вода. Тъй като те са просто необходими, когато караме Трабант и току-що ми скликнах. Добре, какво се случва с тази игра днес? Странни работи се случват днес. Вече поне курсора си е на мястото. Та, кое беше всъщност първото нещо, което се щупи предния път? Мисля, че беше въздушния филтър. Няма да е никак зле, ако вземем още някакви резервни части и ги сложим някъде. Не знам дали мога да се слага в самото купе, да ги глишнем по някакъв начин. Та, след малко ще пробвам, но другото нещо, което исках да взема, всъщност, са, може би, една гума и крик. Не знам дали ще има място и за двете, но нека да опитаме. И всичко друго тук, да, всичко друго тук е твърде обемисто. След малко ще пробваме да глишнем нещо вътре. Ооо! Естествено, че ще има място за резервната гума. Вау! Та, може да вземем и още нещо. Какво друго може да вземем всъщност? Какво друго може да вземем? Добре, нека вземем една гума и ако тя не се побере никъде в багажника, ще пробвам да я глична. Побера се. Побра се. Моля. Гумата се побра в багажника. Окей, това е супер. Молете си как да я сложа. Искам да сложа пак гумата обратно. Окей, този път май нещо сгафих. Този път май нещо сгафих. Май не мога да сложа гумата вече. Това беше кофти. Добре. Добре, защо преди малко ми даде да я сложа? Аха, явно трябва да кликна просто ето тук отстрани. Ясно. Добре, супер. Сега, наредим всичко, което може да вземем с нас в багажника и да спробваме да кличнем някоя част в самото купе. Като, например, ето този филтър. Моля да те пусна някъде отвътре. Окей. Окей, тук ще направих нещо странно. О, той... малко така леко го хвърлих спокойно, няма нищо тревожно в случая. Но знаете ли какво? Няма да е никак зле, ако си сменим разни чаркове по двигателите, като виждате какво става тук. Няма да взимаме нищо с нас, но просто ще сменим щупените части, които са много. Просто видяхте какво става преди малко. Имаме супер много части за смяна. Та, мисля, че основните части за смяна са ето тези. Всъщност това няма нужда да ме... Нямаме нужда всъщност от това резервуарче, та... Ще сложим всички тези части. Всички тези части, да. Всички тези части. Добре, постоянно. Кажете ми защо. Постоянно в тази игра нещо лети. Нещо левитира. Какво по дяволите се случва? Добре, да хвърлим всичко на земята. Точно така се действа с Трабант. Резервуара няма какво да го правим.
Трябва просто да му долеем малко гориво. Добре, ще ли му изтръгна карбуратора? Сега му успях. Може да изтръгна карбуратора? Добре, това също е за смяна. Мамка му, всичко по този трабант е за смяна. Този път ще гледам да избера някой по-къс маршрут. Защото... всъщност това има колко? Durability 3 от 3. Окей, това е 2 от 3. Това е старата част, която хвърляме тук. И друг, какво може да сменим? Ignition coil. Да, нека го сложим тук. И вече всичко е ново. Трябва да долеем само течностите. Имаме 3 литра гориво на оптимален микс. Добре, нека напълним резервуара догоре. Просто не знаех какво ще се случи. И да продължим напред. Добре, постоянно нещо левитира. Защо? Защо не мога да разбера как работи тези работи? Защо постоянно има нещо, което да лети? Добре, нека налеем горивото горе. Въпреки, че в интерес на истината, няма смисъл да се пълни резервуара догоре, особено ако са на някакви по... Особено, ако пътуваме на по-къси дистанции. Защото това е излишен товар. А излишният товар води до по-голям разход на гориво. Мамка, какво направих тук, що? О, не! Направих някаква голяма глупост. Смесих горивото и маслото. Мисля, че това не трябваше да става. Както и да е, това не ни пречи да си подкараме нашите траби. Мисля, че вече сме готови. Подготвихме трабанта, всичко. И сега, нека се отправим на път. Това приятел ще идва ли с нас? Как мога да му отворя всъщност? Мога ли смъкна прозореца? Окей, успя да му отворя. Айде, заповядай! Нашия прозорец, между другото, е леко чупен. Заповядай! Ей, моля да те избутам в трабанта. Окей, явно... Минаваш през мен. Защо? Кажи ми. Добре, на този приятел трябваше да му измислим име. Запознайте се с Стоен. Не Стоен, ами Стоен. Стоене. Стоене, защо подявалите не щеш да влезеш в трабанто? Добре, това е отговор. Нямаш място ти в моята кола повече. Няма как да дойдеш. Всъщност, чета си коментарите и знам, че без този приятел просто няма какво да направим. Той трябва да се качи в колата и да пътува с нас. Но защо подявалите стоиш тука и чакаш? Защо стоиш тук и чакаш? Добре, не знам просто какво трябва да стане. И мога ли всъщност да спя в леглото си и да тръгнем по светло? Това никога не съм го пробвал. Нека да видим дали става този номер. Добре, не става. Добре, номера с леглото не става. Тук мога ли да вляза? Не. Все още не мога да вляза. Има ли нещо друго, което съм забрал да експлорна ето тук? Нещо, което съм забрал да отворя и какво ли още не? Има ли нещо, което съм забравил, примерно ето тук и поради тази причина това приятел да не иска да се качи при нас? Странни хора са хората, които работят в сервизите на Трабант. Ми е окей, където не искаш да идваш, аз тръгвам сам, кога те правя, няма те чакам цяла вечност. Ооо, къде са ни ключовете? Ето ги тук горе, идеално. Сега да палим трабанта и... Е, добре, защо не се качиш просто? Не мога да те разбера. Добре, трябва да си изберем карта. Просто се качи ето тук, а? Просто се качи. Време се, че заседнах на нещо. Просто се качи ето тук. Чакайте да угасим двигателя и ръчната е дигната, окей. Може да смъхваме прозорците, това е яко между другото, това не го бях забелязал. Опа! паркинг щета. Направих лека паркинг щета. Спокойно, това е трабант, смисъл. Просто ще вземем един картон, ще го изрежем под формата на багажник и ще го сложим ето тук. Ще се качиш ли в трабанта? Виж, ето, заповядай, това е твоята седалка, това е твоето място. Точно така. От теб се изисква само да стъпиш ето тук до вратата и да се качиш в трабанта. Ще го направиш ли днес? Добре, просто предам се. Някак да го накарам това да се качи в трабанта. Ако някой от вас знае решение на този проблем... Добре, трябва да си изберем маршрут. Знам, че трябва да си изберем маршрут. Нека си изберем маршрут, всъщност още сега, преди да съм забрал. Къде беше картата? О, тя беше тук отстрани отляво. Добре, този път смятам да избера възможно най-краткия маршрут. Това е той и няма да вали, което е супер. Да, маршрут 3, 280 км. Добре, нека да тръгваме. Да, пълна газ, да му дадем да фул енчеладас на нашия трабант. И... Движим се по-бавно от народна песен. Това е трабант, това е трабант.
нормално да се движим по-бавно от народна песен. Очаква ни едно сравнително дълго пътуване от 280 км, през които ние нямам да имаме нито гориво, нито нищо и нещата ще са лоши и трудни. Всъщност тук ще усети как може да експлойтваме тази игра. Та, може просто да направим нещо от сорта на 200 метра и от менюто, ето тук, директно да се върнем в гаража. Окей, това е опасно да се прави на магистрала. Просто да се върнем в гаража. И там ще имаме нови части и изобщо всичко ново. Ще имаме пълни бутилки с гориво. И това ще бъде интересно. Добре, сега от къде продължавам? Къде продължавам? Мисля, че имаме само една посока в интерес на истината. Та, нека си караме просто ето тук направо. И да видим къде ще ни отведе този път. Явно предварително се начертават самите пътища. Майко ми, това не е до завиване. Ао! Чакай, пускам аварийни, добре, внимавай! Ще се блъсне директно отгоре, бе. Те с югота, между другото, са най-големите гадняри. Никога не намаляват и почти винаги са на крачка от това да се босна директно в моето трави. И не съм сигурен какво има по нашите стъкла. Дали те са начупени или просто това са някакви мизерии. Трябва да се оглеждаме, между другото, покрай самия път, дали няма нещо като кутии, които предния път взехме. Тези кутии, които са отстрани на пътя, всъщност са много полезни. И ми е интересно дали тези врати тук, на самия тунел, се отварят. Най-вероятно не. Най-вероятно не се отварят. Но минахме втория тунел. Но там, в обратна посока, пътуваме обратно към Берлин. Първата държава, която се намира ето тук напред, е Полша. Защото някъде бях видял табела Варшава. Не. Първо минаваме през Дрезден. Окей. Не видях на колко километра е Дрезден, но ми е интересно какво има в Дрезден. Вероятно ще има някакви магазини и тук имаме портфел. Забелязах, че някой... Мамка, това не трябва да се случва. Защо винаги се блъскам просто секунда след като се оплесна? Въпреки, че движим с не повече от 60, просто една секунда, бам! И спираме на едно място. Та, забелязах, че тук имаме портфел. И също така забелязах, че има коментари, които ми казват, че имаме портфел. И с парите, които имаме тук, може да си купаме всякакви чалкове. Но да ги слагаме на нашето траби и да го правим състезателно траби. Та, това ще го изпробваме, когато стигнем до Дрезден. Мисля, че пътя не минава през Дрезден. Добре, сега, наближаваме табели. Нека намалим да четем Дрезден. Окей, аз откъде също трябва да мина? Бързо карта, напуснем аварийките. Спри, тегли е наръчна. Добре, набързо да видим къде трябва да минем. Така, окей, Берлин до Дрезден, значи това е пътя. Значи тук трябва да продължим просто направо. Добре, идеално. Тук продължаваме направо. И аз съм ретард. Просто ако бях погледнал малко по-напред, ще я да видя този гигантски пътен знак, това препятствие, което ми пареше да минем надясно. Но ей, кой да види? Дрезден е на 13 км, значи почти стигнахме. След тези този завой би трябвало да сме на супер близо. Окей, вече колата почна да пуши. Демет! Отново пропушихме. Защо? Това е много лошо. Мамка му. Не знам всъщност на къде трябва да поемем. Мисля, че... О, тая имаше нещо. Имаше нещо като сервис. Добре, това отсреща ми прилича на Дрезден. Има някакви големи сгради. Това би трябвало да е Дрезден всъщност. И нека да отбием ето тук в ляво. Да минем в лявата лента. И защо по дяволите пътищата тук са толкова тесни? Забелязвате ли всъщност колко са тесни пътищата? Виждат ми се нереално тесни. Просто не знам какво става тук. Но, да, ето го Дрезден. И по принцип, гледах един клип на тази игра, в който чичагата се качи при човека, който снимаше този клип. Не помня кога беше клипа, но си спомням, че чичагата... О, това е недозавиване, мамка му! Това е много гадно недозавиване. Това наистина е много гадно недозавиване. Та, чичагата просто се беше качил тук и си бях наели хотелска стая и имаше разни работи там. Не такива работи. Просто
Си бяха наели стая и на следващия ден продължиха към границата. Вече нещо подобно бях гледал, не си спомням точно, но да видим сега къде има нещо като магазин. Това отсреща е магазин, това отсреща е магазин на Трабант, а.к.а. Лайка в играта. Добре, нека да видим какво има ето тук. Мога ли да спра тук всъщност? Да, има обособено парко място и нека всъщност да паркирам на заден, както аз винаги правя. Защото е много по-лесно да се паркира на заден в интерес на истината. С изключение, освен ако шибаните пъща не са толкова гадни, нямаме почти никаква видимост. Да, не съм свикнал на този трабант, просто вижте колко е висок отпред. Да, сега, да дадем малко назад. Ето тук и бум! От тук сме. Сега, да теглиме наръчна, да угасим двигателя. Не угасихме двигателя? Би трябвало да сме угасили двигателя. И да излезем. Да, сега, в този магазин, ето виждате. Идеален паркинг просто. Да видим какво има тук в магазина на Лайка. О, отсреща има човек. Коста, брат. Как е? Как е жената? Калвата, как са? Това ми изглежда много крипи. Вижте каква огромна оста има. Какво подявалите? Добре, да видим каталога. Окей, може да разгледаме каталога. Супер, идеално. Да видим какво има. Какво предлагаш ти? О, ето. Ето за това говорим. Та, тук имаме карбуратори. Вау. Карбуратори. Карбуратори. Сериозно, това не са карбуратори, това са блокове. Да, по-точно двигатели. Уу. Това какво е? Това са глави, мисля, че. Ха, окей, значи има всякакви видове чаркове, които може да си купим. И тук има различни блокове, има различни, по-точно двигатели. Има всякакви работи просто. И да видим, има и даже и горивни резервуари. Някой събира 13 литра. Добре, не ми е ясно, защото има 15 литра капасити, а той има 13. Явно ще е нещо свързано с производителността. А, вижте как са кръстили HKS на HSK. А, добре, това нещо има по-сигурно нещо. Не знам. Не знам всъщност за какво става въпрос, но почва да се стъмва и искам да си взема портфела, защото всъщност забравих да си взема портфела и не искам да допускам подобна грешка. Та всъщност, нека, може ли да дръпна ръчката на капака от тето тук? Естествено, че не мога. А, не мога и да скачам. Окей, стана тъмно, бе, тук стана страшно, искам да си ходя, искам да снима стая, искам да се прибера. Добре, защо подявалите отворих? Добре, нека отворим капака. Мамка му, отново всичко е за смяна. Даже и колелата. Колко пари имаме? Нека да си вземем портфела и да видим колко пари имаме всъщност тук. Какво? Как подявалите се борави с портфела? Не знам, но... Според мен... В този случай ще е най-добре, ако си поправим тези чаркове и отидем да спим някъде в някоя хотелска стая. Та нека да вземем работите за поправяне и да... О, не трябва да правя това. О, какво направих? Хвърлих си портфела, това не трябва да става. Къде подявате ми портфела? Окей, портфела ми е на място. Добре, това ще да бъде много неприятно, ако си бях изгубил парата. Така, сега да затегнем всичко, да поправим всичко. Всичко, което има се поправя кръб... Добре. Малко останахме без инструменти, не знам какво стана, просто казаха пуф и изчезнаха. Но нека си намерим хотелска стая. Нека не стоим повече тук и без това не може да си позволим нищо. Да, ще ми помогнете много, ако ми кажете как подявалите се изкарват пари в тази игра. Кажете ми как се изкарват пари в тази игра, наистина. Добре, сега да си пуснем фаровете. Така, идеално. И да си потърсим хотел. Кой ми прилича на хотел? Това е... Outer Shop. Окей, това е Outer Shop. И... Някъде тук напред би трябвало да има хотел. Не знам всъщност. Кой ми прилича на хотел от всички тези работи? Има ли нещо с нещо като лоби? Ето, мотел. Идеално, добре. Значи всичко е разположено едно от друго. Добре, нека си паркираме ето тук трабито и да се ориентираме към този мотел. Окей, супер. Сега, ако мога да го маневра малко, ето така... Ау, нацепих се в нещо отпред. Това не е никак хубаво паркиране.
Добре, идеално. Сега оставям го така, спокойно. Всичко е наред. Да дръпне мръчната, тя вече е дръпната. И да видим какво става с този хотел. Можем ли да преспим нощта ето тук? Добре. А, що ми се заключи вратата? Или поне така ми се стори? Не е заключена. Окей. Имаме хотел. Имаме по-точно мотел. Уу, мотел. Нека видим за какво става въпрос. Дали може да преспим нощта ето тук. А, как да затворя вратата? Не ми е приятно да оставям отворени врати. Добре. Стая 2А. Окей. Дай ме ключовете. Дай ли ме ключовете тя всъщност? Да, ето ги ключовете. Супер. Не видях какво каза. Май трябваше да видя какво каза, обаче 2А. Това е на втория етаж. А стая. Ето, 2А. Добре, супер. Как да си отключа? Как да си отключа? Искам да вляза вътре. Държа поръсела някак да стане. Добре. Сега успя да си отключа идеално и ако мога да си взема ключовете, просто не искам никой да ме навестявате така. О, не мога ги взема. Интересно. Какво подявалица се случва? Добре, има... Определено трябва да вземем, че чака. Нещо се е бъгнала играта, защото вижте има две легла. Просто не знам какво става тук. И мога ли да легна? Да, това е моето легло. Супер. Просто бам, директно, без да си оправя завивки, без нищо, просто бам. Преминава в хоризонтално положение и всичко е това. Та, не видях коя е датата, мамкаво. Това е... не видях коя е датата, но пише, че 21 юли, поне това видях. И има ли нещо тук? Има ли нещо, което може да вземем? Има ли сапунчета, работи от самите хотели, мотели и какво ли още не? Има ли чиста туалетна чиния? Това има само в този хотел. Повече никога няма да се отбивам в този хотел. Или пък ще се отбивам. Какво подявалите? Защо си дадох парите на празни и все още не е ден? Добре, чао, чао. Айде, чао, чао. Защо... Ох, бой! Не! Не! Само не ми каза, че съм стал трабанта на включени светлини. Оу, дано да имаме акумулатор. Това ще е много лошо, ако нямаме акумулатор. Ето, вижте. Вече може да преминем границата. Не мога да се променям маршрута, това е лошо. Трабанта ни е супер чупен. И честно казвам, не искам да мърдам от ето тук, защото просто знаех какво ще стане. Ще стане като предния път и просто всичко ще се щупи буквално на метри преди крайната ни цел. И мисля да ви кажа чао и да се надявам на вашата помощ, да ми кажете какво може да направим, как може да достигнем и как може да изкараме пари. Най-важното, как може да изкараме пари. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод и това невероятно траби. Какво подяволите? What? Знаете, кое много ми помага, така че направете го, лайк и subscribe. И това ще се видим следващия път. Чао!